Здравейте отново в моя канал, ако за първи път попадате на мое видео, приятно ми е, аз казвам Мели и в моя канал ще откриете основно модни видеа. В днешното видео реших да споделя с вас различни идеи за есенни и зимни туалети, като голяма част от тях ще включват лейеринг, т.е. наслояване на различни дрехи. Ако се интересувате от мода, не забравяйте да се абонирате за канала ми и също да ме последвате и в Instagram. Тук някъде на екрана ще видите и профил ми в Instagram. Също ако това видео ви хареса, не забравяйте да дадете и палец нагоре. И да продължим с видеото, исках само да спомена, че аз обичам да се придържам към не повече от 3 цвята в всеки един отделен туалет. И също имайте предвид, че обичам да комбинирам черно с кафяво и черно с тъмносиньо. Тези две цветови комбинации не са любими на много хора, но на мен лично много ми харесват. Така че със сигурност тези съчетания ще присъстват в днешното видео. Като аз дори в момента съм облечена с тъмносин пуловер и отдолу съм си сложила черна тениска и според мен седи много добре. Дрехата, която ще виждате постоянно в това видео за наслояването, са обикновените тениски. В зависимост от вашите предпочитания, може да замените тези тениски с бодита. Като независимо кой вариант ще изберете, ви препоръчвам да се спрете на 100% памук, що се отнася до материята. Аз лично предпочитам да си слагам тениски под пуловерите през есента и зимата, като очевидно освен под пуловери може да носите и самостоятелно обикновените си тениски и просто да ги комбинирате с жилетка, сако, ленена риза. В момента съм си взела iPad-а в мен и това е причината да гледам от време на време надолу, тъй като там съм си направила нещо като записки в Notes, за да може да имаме някаква структура на това видео. Така че първата комбинация, която бих ви препоръчала и която аз лично много харесвам, е тениска, комбинирана с разкопчана ленена риза и сако, или като алтернатива само тениска и жилетка отгоре, като ще ви покажа какъв тип жилетка имам предвид. Тя е малко по-специфична, може би не е типичната, която си представяте. И също отгоре съответно може да си сложите шлифер или вълнено пълто, в зависимост от времето, разбира се. За момента все още може да носим шлифери, все още имаме някои по-топли дни и ако не е твърде студено в точно определения ден, може да пропуснете и сакото, и жилетката и направо да си облечете шлифер върху тениската, но да си наметнете пуловер върху раменете, който може да е момент през деня да си го облечете, в случай, че ви стане студено. През останалото време този пуловер, който е наметнат на раменете ви, създава визуален интерес към цялостния ви туалет. Тук някъде на екрана ще видите всички тези комбинации, които ви дадох за пример току-що. Толени риси може да намерите в Zara. На мен лично там лените ризи ми харесват, така че ще сложа линкове към такива долу в описанието. Имат бежова, бяла, черна. Не съм сигурна дали имат и други лени ризи в момента, но се надявам точно тези в тази цветова гама да са останали налични все още. Една от любимите ми жилетки, които ще видите тук някъде на екрана, си я купих от About You преди известен период от време и много изчистен модел в цвят екрил и е с много интересна текстура също. Подобен тип жилетки не са чак толкова разпространени, но определено изглеждат много добре и не са твърде спортни. Тази жилетка точно може да я носите за много различни поводи. Може да я носите на работа, например, и според мен е много подходяща и извън работно време. Така че като цяло е много универсална. Опитам да намеря подобна жилетка и ще сложа и нея долу в описанието. Следващата комбинация е следната. Тениска, комбинирана с памучна или ленена риза, а отгоре си слагате пуловер. Съответно, яката на ризата остава над пуловера. И отново може да си сложите съответно вълнено пълто или шлифер, в зависимост от времето. Ви покажа пример с по-къс пуловер и с по-дълъг пуловер.
Третата комбинация е тази, с която съм в момента. Много изчистена визия, обикновена тениска, комбинирана с пуловер, който да бъде с една идея по-ниско декоте. Няма значение на какво точно имате желание да се спрете. Може да е V-образно или друг тип. Надолу този туалет може да го комбинирате съответно с същия цвят тениска, на която се спрете. В момента с този туалет аз съм се спряла на изчистен широк черен панталон, но точно този пуловер обичам да го нося и с бяла тениска. Не винаги се спирам на панталон, който да е със същия цвят като тениската. Понякога, както казах, включвам три различни цвята в туалета ми. Съответно имаме тъмно-синьо. Се спра на бяла блуза, не е задължително да нося бял панталон. Мога да се сложа отново черния и така се спираме на цветовата гама от тъмно-синьо, бяло и черно. Туалета ще е напълно завършен с едно черно вълнено пълто. Отново много изчистено, а в случай, че ви е студено, може да добавите черен шал или дори наметнат черен пуловер, който обаче да няма никакъв принт, никакъв дизайн по него, изцяло изчистен, бих препоръчала за точно тази визия. Много е важно, ако се спрете на пуловер с някакъв принт или раета, да не си слагате тениска, която отново да е с подобен принт или раета, защото става, как да кажа, туалетът става твърде натоварен, при принта или раета да са напълно еднакви, отново не ви го препоръчвам. Трябва да се спрете на изцяло изчистена тениска отдолу, за да може туалета да изглежда добре. Обикновено обичам да нося пуловерите ми на раета самостоятелно, само с тениска отдолу, но понякога си слагам и риза. Ще ви покажа тук някъде на екрана как седи и тази комбинация. Например, пуловери, които са с по-висока яка и са по-дебели и имат повече детайли. Тук някъде на екрана ще видите няколко примера за такива пуловери в моя гардероб. Тях не бих ги комбинирала с нищо повече, освен една тениска отдолу, защото точно тези пуловери са твърде дебели и дори да се опитам да ги комбинирам по някакъв друг начин или да наслагвам още неща, освен пълтото имам предвид или якето отгоре, просто не би седяло добре, ще има твърде много наслояване и накрая цялостната визия няма да изглежда добре. Обикновено нямат нужда от наслояване, освен от една тениска или боди отдолу. Знам, че някои от вас не харесват идеята за наметнат пуловер, дали ще е наметнат над сако или над пълто. Съответно вече е доста по-студено и това важи само за шлифери и вълнени пълта. Но да, тръгна да казвам, че някои от вас не харесват идеята за такъв тип акцент. И ако вие сте сред тези хора, може да си купите няколко изчистени, по-обемни шалове. Бих ви препоръчала да си купите един в по-неутралната цветова гама, например в цвят екрил или кафяво, като екрил ще бъде по-универсално, бих казала. И един черен също. И съответно комбинацията, която може да направите е от тениска, тъпта на пуловер или поло, вълнено пълто и въпросния шал. Този тип по-обемни шалове придават допълнителна текстура и цялостно визуален интерес към туалета ви. По същия начин, както е и с наметнатия пуловер. Следващата комбинация, която имам в моя списък, е плетен елег, комбиниран с поло. Като може да комбинирате плетения елег просто с по-тънък пуловер. Не е нужно да е точно поло, но мен просто тази комбинация много ми харесва. А ако не е твърде студено, може да се спрете просто и на блуза с дълъг ръкав. Например, точно зад мен в момента се намира една от любимите ми блузи с дълъг ръкав на раета, която ми е от Zara. Ако все още е налична, ще сложа линк долу в описанието. Много от дрехите, които се намират зад мен в момента, съм ги включила вече в видеото ми за капсулен гардероб за есен-зима. Така че ще сложа линк към това видео долу в описанието, за да може да изгледате и него. Мисля, че даже ще е по-добре първо да изгледате него и след това да се върнете към сегашното видео. И последното нещо, което искам да обсъдя в това видео, са бижутата. Аз лично вече не сменям често моите бижута, нося постоянно определени обици, колиета и пръстени от жълто-злато.
Не обичам да си свалям бижута твърде често, а както знаете, няма проблем да се къпете, да си миете ръцете. Да, това лично ми харесва, че няма нужда да се притеснявам, когато си слагам парфюм, например, когато си мия ръцете и така нататък. По-точно, аз най-много харесвам жълто злато, не харесвам особено много розово или бяло злато, но все пак имам някои изключения и понякога си слагам аксесуари, които не са от злато. Например, ако сте облечени с много изчистен туалет и нямате особено много други аксесуари, може да заложите на някое по-обемно и по-интересно колие. А това, което ще включа в това видео, не съм сигурна още дали ще включа едно или повече от едно, ги имам от много време. Аз, например, нося ежедневно 4 различни пръстена, но не бих казала, че идват в повече, тъй като, да кажем, колетата са ми, например, доста деликатни и също обиците ми са сравнително изчистен модел. Така че бих казала, че всичко се комбинира доста добре и, как да кажа, не натежава на туалета. Защото понякога, ако си сложите, да кажем, освен много колета, по-обемни обици, много пръстени и накрая сложите и шапка, и шал през зимата, мисля, че това са твърде много аксесуари. Или поне на мен лично, чак толкова много аксесуари наведнъж не ми харесват. Например, този туалет обичам да го нося понякога и само с едно от колиетата ми, както го виждате в момента. Това е хубавото на факта, че имам две различни златни веришки. Просто понякога прикривам едно от двете ми колиета под блузата ми и по този начин визията става още по-изчистена. Това беше всичко за това видео. Надявам се то да ви е харесало. Ако това е така, ще се радвам да се абонирате за канала ми и също да си пуснете известията за видеята ми, като понякога не излизат на хората в subscriptions секцията. И отново не забравяйте да ме последвате и в Instagram, където съм много активна и споделям туалетите ми много често. В края на този месец ще ходя в Виена, така че ако някой от вас има препоръки за музеи, ресторанти, кафенета и всякакви любими ваши места в Виена, ще се радвам да ги споделите долу в коментарите. Вече съм била веднъж и искам да посетя отново N брой различни места, но все пак ще се радвам да прочета и вашите препоръки. Благодаря за вниманието и до следващото видео. Чао от мен!